Този поздрав е специално направен от Пами за нейния мъж Боби Софиянеца. Абела Гая Гили за най-големия, за Боби патрона. Хайде, брат ми Боби, Бабардан и София с най-бързото ABS 8+ черния кочмар, стрелата на Боби. Боби, патрона си боса на София. Всяка майка Боби шампиона не ражда, той е малко е вълк, единак и най-богат парата. Боби е човека, жена му Пами е шефката на парата. Вали гарми на Боби тариката, пак му върви, спира ви банкоматите Боби, защото той е закона. Най-мощния Боби, душманите му да пукнат. Боби има най-красивата жена, Пами най-добрата. Боби патрона, Най-големия най-баро Анди София. Боби шампиона, взима всичко, нищо не му трябва. Най-бързото Ауди, много пари, най-красивата жена. За Пами шефката. Вали гарми на Боби тариката, пак му върви. Боби винаги ще е пред вас и ще ви мачка наред. Всичките му душмани нека знаят това, Боби закон като теб, 1 на милион бе патроне. О, Боби си машина. Оде си легендата на София е Боби патрона. Обаре думо, как обаре Вилеско Е Боби патрона. Жена ти Пами винаги ще е до теб да те подкрепя, а ти винаги все така да ги мачкаш душмарите, бе бате Боби. Вали гарми на Боби патрона, пак му върви. Не Боби патрона. О, патрони, тарикати изорало. О, барвало, Леле, опа за твоята шефка за Пами. а галео саврите хане. Боби не може да го съборите на коли и пари, той е човека на Боби. Пак му вари. О, Боби шампиона и неговата жена Пами, която много го обича. Боби шефа на Парата. Дена усунен дузман, наше пераве ман. О, Боби патрона си машина.